Напред! Levi, Levi! Назад! Супер! Камъка! Спокойно имаме време. Да, мъжете взимат греблата, жените. Веднага! Много нацепени! Супер! Тия са мъжаги, ами нашата лодка кой ще я носи, не знам. Голямата имам. Аз се предавам на мъжете. Как е дигаме са? Да, извъртима. Ето, вижте ли как? Един зад друг. Един зад друг. И вижте ли ги дупките? Ръцете са и в дупките. Добре. И на глава, и на ръце. Нататъка? Митко, така ли ще ли? Сега тук този камък трябва да прескочим. Айде, наляво. Това ли си на главата, бе, но ми е ниско. Внимавайте да се попълните ръка. Леко отгоре. Лекичко. Ама, ради, трябваше ти да си правиш. Ай, качвай се. Качвам се. Дай, трей. Не, не стиги. Дай. Чай, стой само да мина отпред. Арда. Да. Наляво, наляво. Набавно. По-бавно. Скупнах ти, бе. Вичай, надали се малко. Кай да се дава? На кръстов се дава. Ама то ти си машина, можеш и само си носиш. Не знам къде ходиш. Ай, ти чуй. Дръжте здраво. Лекичко, само тия стълби. Айде, Румения! Вие бабата, бе. Кой не е баба, аз съм по цялата лодка. Къде носи цялата лодка? Само отдъхване, всеки да си вземе греблото и Една лодка ли му да донесете? Не, една лека разходка до другото влизане.